Какво става, хора? Аз съм Мазвейдет и днес ще покажа къде снимате банка. Къде снимате банка, програмата, с която аз снимам. Също не е регистрирана, както виждате, нерегистрирана. И да, сега нека започнем. Виждате в този сайт. Ще го има в описанието. И цъкам да, но отново. Изтегля ви се, инсталирате го и го изкарате на работния порт, т.е. го. Така, сега, след като влезете в Bandicam, ще ви изпрати ето тук. Така, както виждате, сега съм на лаптоп, така че съм си го сложил на това, на десктопа, т.е. в тази папка, трябва да съм и да, както виждате, това е файла. И да, аз в момента снимам, така, първо изходяща папка, т.е. къде са видеята, аз тя съм си изкарал, не ги гледайте, десктоп, гейм, така ми харесва, те тук като ще ги пипате, не знам, така, видео, сега, това, запис, примерно, натискане 12, спирам да снимам, натискане 12 и почвам да снимам. Да, аз съм си го сложил на F12, но вие можете да си сложите и на K, и на B, и на A, и на други. Всичко, пауза клавиш, F8, така ми е удобно. И покажи курсор, тук няма да избърте, така, сега, настройка. Така, ако искате да се чувате, слагате на микрофон това и си изключвате слушалките, защото няма да е трудно, не знам. Вторично устройство, това не го барайте, силен звук, това не го слагайте, защото е шивано. Web камера, т.е. тук в този ъгъл или в този някъде да се видите вие, не, това е логото, това са ефекти, ето това е на мишката, цъкате OK, след като сте готови с това. Сега видео, това така няма смисъл да го пипате, full size, 30 фокуса. Сега, изображение, това е да снимате екрана и такива глупости. Клавиш Shift 11 е моя. Така, сега ето това, където пише формат. Слагате на GPH, ако искате високо качество като моето. Ако искате нормално, GPH нормално, PNG и BMP. Така, изход, тук не знам какво е. И сега, последното прозорче за информация за лиценз. Нерегистрираната. Ако искате да запишете видеа без водни знаци, е необходимо да купите Bandicam лиценз. Да, искате да го закупете. Авторски права, Bandsoft, така. Както виждате, сега не съм си го регистрирал. И да. Те тук няма да ги пипате, не трябват. Тук можете да го регистрирате, аз няма да го регистрирам. Ето, видео, това е, ако искате добавяне на сложна web камера. Това няма да го пипате, тук това ето така трябва да ви е пълен размер, фокуса 30, така добре, без лак. Кодек, първия, не го пипате, качество 80, разбира се. И кодек, да, така видите, опции искаме, шаблони, това не знам какво е. И да, това е от клипчето, надявам се да съм ви помогнал, ако така можете да го разгледате, ставите по един коментар. Вижте, ще се видим в следващия клип. Чао!